Излезте от магистралата. След 180 метра завийте наляво. Добрый день, добрый ден. Ден добър! А деме, тук първия път като идвах беше много забавно. След 50 метра завийте наляво. Абе, само се оплакваш. Друго нищо не прави, само се оплакваш. Много негативен човек, нали? Пригответе се да завиете надясно след 400 метра. Вземете следващият десен завой. Вземете следващият десен завой. Тия испанци няма се научат да направят паузи по това. По боите суейските. После си подава мигачи и си влиза без да такова. Запаля цялото движение. Абе, може такова нещо, бе? Спри по на време, който на... Какво такова ще? 4 часа 29 минути и спират там. То пак добре, че е спрял на джоб. Не е като Пригответе се да завиете наляво само от след умните 800 държави. метра. Литва, Латвия, Усрайна, дето да спират директно на аварийната. Много са променили нещата на испанците, Росене. Я спрете по-бавно, бе. Там една от заплата, дето минималната, дето те викат номина, плюс 11 цента на километър. Бая фирми са почнали така да практикуват в Испания и са ги карали да карат почти до последно. Нашия украинец, той има един приятел, нашенец, българин, дето работи в една испанска фирма. Говорим с украинеца разправя, вика, всеки ден, вика, му се обаждал испанеца, вика да каже докъде да кара, колко часа пауза да прави, не знам си какво. От магистралата. След това влезте в магистралата. Излезте от магистралата, след това влезте в магистралата. Да не си на някой кръгове. Дева, том малумен. Така е, така е. Абе, в Европа е много хубаво, Деме, нали съм ти казал, бе? Аз не знам, що си губиш времето в тези глупави български фирми, не дойдеш тук да работиш по Европа. По големите фирми. Западните, европейските. Ние тук на... От тази десятката сега ще се кача на шестицата.
метра продължете наляво. След това карайте в ясната лента. Разбрали? Взимам стръмния завой тук сега и след малко ще се кача на шестицата. Льопахи съм, льопахи. Ще пристигнете на местоназначението след 100 метра. Стигнахте местоназначението. Уникална фирма, уникален адрес. Направо нямам думи. Нямам думи! Сашин сова двете пачки за оплътнение и то и то. Направо те не могат да си платят нафтата до тук. Те би тапачите.